Здравейте! Аз съм Георги Делис. Направихме това видео, за да се запознаем. Тук съм, за да представя какво е важно за нас. Доверието. Всеки един детайл всяко действие са насочени да спечелят това доверие. И ние знаем добре, че доверие се губи веднъж. Постарали сме се... майка ви да еба, мръсна да еба. Да направим... Да еба мухата ти, да еба. Майка ти да еба. Пляс мухата по главата. И съм управител на 2BG. Животът е безценен. Поредният, който е дошъл в студентски град само заради веселия живот.